Има една рокля, която модата отказва да забрави, аз също, и това е слип дрес или рокля комбинизон. Започва живота си като обикновено бельо, но през златният век на Холивуд се превръща в символ на женствеността. През 90-те години пък икона на минимализма и грънч естетиката, благодарение на Уинона Райдър, Кейт Мос и Кортни Лав. А днес отново е една от най-силните тенденции. Причината е, че една и съща рокля може да разказва напълно различни истории, защото стилът никога не започва от дрехите, започва от историята, която искаш да разкажеш. Ако примерно Моника Белучи и София Лорен са част от твоя визуален свят, най-вероятно харесваш черна куприна, слингбек токчета, прилепнали жилетки, котешки очила, онзи тип италианска чувственост, която Долче и Габана направиха своя запазена марка. Ако пък винаги си се възхищавала на Каролин Кенеди, твоят свят най-вероятно е много по-тих. Семпла купринена рокля, почти никакви бижута, сандали с каишки и усещането, че колкото по-малко има, толкова по-луксозно изглежда. А ако старият Холивуд е твоето вдъхновение, този свят интерпретираше, например, Джон Галиано. Представи си Джин Харлоу, Мерилин Монро, Елизабет Тейлър. Тук имаме златисти тонове, обици и модел, който сякаш е излязъл от филмова сцена. Кой от трите свята е най-близко до твоят? Пиши ми в коментар.